Здравейте, уважаеми приятели! Радвам се днес да говорим за спонтанното приятелство в изкуството и много се радвам да ви представя господин Христо Костов. Добре заварили. Радвам се, господин Костов, че може да говорим за културата във всичките му измерения и аз озаглавих пък предаването за Тима Българио, защото вие сте роден в Пловдив, но от 89-та година сте в Франция и в момента водите една асоциация, която се казва Обмяна Роналд България. Да. Чувствайте се като в къщи, като в Пловдив, в Копривщица и където си поискате. Това въпрос ли е? Не, това е да се чувствате свободно и да разкажете за вас. Аз в България съм си у нас. Смея да кажа. И съвсем съм си у нас, когато се намирам в моята малка виличка, която съм си създал много български уют. Но ако предпочитате да избегнем личните отношения, въпреки че цялата дейност, за която може би сега ще разговаряме, е основана и обоснована благодарение на лични чувства, много често благодарение на случая, както и създаването на тази асоциация, която е извън моите професионални ангажименти, която все пак беше създадена до голяма степен, да кажем случайно, в един момент, в който българските млади хора, говоря вече за повода, да, беха в сравнително непривична обстановка за тях и в тежко положение. Тоест, срещнах новите български студенти, идващи в Франция, специално в района на Лион. Вилербан и Лион може почти да ги отъждествите, независимо, че са различни градове. да. И тогава чувството ми по-скоро на отговорност ме постави лице в лице с тези млади хора, 14 на брой, които плачеха и не знаеха какво да правят. Така или иначе нещата бяха бързо взети, както трябва, уредени, тяхното настаняване, тяхния бит и т.н. Беше много тежко, изключително. В този момент това са първите български ученици, които завършват хомологираните училища, така наречени френски гимназии, които им дават право да запишат в френските университети. Те пристигат с една много погрешна информация, че там ги чакат, че всичко е уредено, че имат жилища и така нататък. Те нямаха нищо. И в този момент, пак казвам случайността, те са обадили не точно на мен. Аз закъснявам на среща с 7 часа, те плачат, вече са ги обрали. Всичко това в един момент, в който влезна за минути, те просто заживяха нов живот за половин час. И това създаде обстановка, в която всички нови идващи казваха: Костов трябва да се намери за жилища. В продължение на първите 3 години аз се ангажирах и благодарение на едно малко се смущавам да го кажа и пред зрители това несъществено обстоятелство. Известността ми беше на спортен треньор. Да. Точно в този момент аз бех спечелил, говорим един момент да уточним годината. Говорим годината 1997 вече. Аз бех спечелил 3 шампионата във Франция. Това може да е несправедливо, но създава около нас, треньорите, един ореол. Около нас има хора и някои може да считат, че е заслужено или не това коментирам. Имах възможност да помогна. И тогава се постави един въпрос пред мен лично. Виждах какво става. Взимах 46 апартамента.
в продължение на 3 години. Взимах, казвам, срещу подпис. Аз не мога да ги купя. Да. Не съм човек, който има такива възможности. Гласуваха доверие. Гласуват ми доверие по ред предишни неща. Например, кмета казва: аз предпочитам да имам думата на Костов, а не подписа му. Това в вестниците се съобщава. Такъв е бил винаги девиза ми в крайна сметка и затова може би не съм от съвременните преуспяли хора. Както и да е, това е най-малко важното, но тук има един момент, който аз си поставих задачата. Дали чувството, което заговори от мен, то се нарича алтруизъм, което е много различно от щедростта. Не, няма нищо общо с щедростта. Алтруизма е вътрешната готовност на човека да бъде отворен, генетично да каже да на на проблема на срещния. Да. И тогава ние се събрахме, успях да събера хора, българи и един французин, които като че ли поеха тази идея, и аз по-скоро бих казал, че не е толкова моя заслугата, колкото на тези, които ме заобикаляха. И нещата тръгнаха по този начин. Асоциацията заработи, започнахме да се събираме. Предимно там имаше една група от 30, 40, 50 българи, стари от някое време. Имаше някои спортисти, няколко между тях много известни, между другото, както Татяна Млеченкова, Евладия Славчева и така нататък, с които имам много добри, аз съм безкрайно признателен на тези момичета и други. Силвия Германова, да не пропусна, и други такива. Така или иначе, като че ли шанс имаше да има хора около мене. На това се дължат и личните ми успехи, на това се дължи и тук успяването. Но искам да подчертая едно нещо. Какво представлява региона Рон-Алп? 8 милиона и половина жители с централен град Лион, в който най-проспериращия град е Вилербан, от 149 хиляди жители, нараснал 30 хиляди в последните години само, ръководен от господин Жан-Пол Брет. За какво съобщавам неговото име? Поради простата причина, че той е толкова отворен към нас, българите, че ние имаме каквото поискаме. Това е един човек с много добро разбиране. Първо за работата, видимо, с развитието на града, който ръководи. Второ, с неговото човешко чувство да разбира тези, които идват от другаде. Защото ние, които се събрахме да помогнем на нашите деца, ние бехме също нямащи. И тогава нямащите помогнаха на по-нямащите. Ето това е силата на цялата работа. Впоследствие нещата се разраснаха до... Аз бих казал, че самия аз съм изненадан от размерите, в което се разпростря нашата дейност. И може би още едно решение на всички там беше да започнем ние да създаваме асоциация. В момента има асоциацията на Българското училище Иван Вазов. Трябва да дойдете да видите ентусиазъма, с който работят и децата, и майките. Те просто намериха своето место. Те са чудесни. Създадахме асоциацията на фолклора, така наречената танцовата трупа, в която, да не ви говоря големи думи, около 40 момчета и момичета танцуват български национални хора, накупили са носи, представят ни по един фантастичен начин, бих казал. Много добре са ръководени. Сега би трябвало да кажа имената на всички тези, нали, за да не останат. Но това, което ще кажа, че аз съм признателен на всичките тези,
които се ангажират. Не съм аз, който върша работа. Те са. Не мога да ни спомена обаче за Илица Георгиева, Да. която е едновременно секретарка на Ешанж Ронар и президент на училището. И сега в последния момент пак този ентусиазъм навдигна студентите и те образуваха собствената си асоциация. Беше по мое настояване. В интерес на истината. Не е възможно да се ръководи от едно место всичко това. Това е огромен човешки потенциал, много работа, пък и аз нямам капацитета чак толкова за такива дейности. И искам да ви кажа, че ние благодаря. Студентите са навсякъде. Те танцуват. Те помагат в училището. Те помагат на нас в асоциацията. Имат си тяхната изява същевременно и са едни млади хора, които виждате как пред очите ви израстват. Пак повтарям, струва ми се, че цялата тази обединителна дейност се извършва от Илица Георгиева. Да. Тя има пълната ми признателност. И от тук мога да ви кажа колко български отбори са поканени, спортни. Мога да ви кажа колко български групи, певци и певици са поканени на нашите събирания. Мога да ви кажа само, разбира се, на думи, но всички може да го видите в интернет, които имат нашите координати. Това се предава, излиза непрекъснато в нашия сайт. И да видите как в залата припълнена, която ни я дават един път за 130 евро, зала, която струва 2000 евро, с всичко озвучаване и останалите атрибути, и един път безплатно, като плащаме 60 евро за цялата вечер, което е смешна сума, нали? Зато и защото същия този Жан-Пол Брет е разпоредил за асоциациите всичко, а за нас, каквото кажем. Просто е тъй. Сега, това е съвсем ново създаването студентската асоциация, но мисля, че те ще бъдат в нашите асоциации в конкуренция по обем и значимост с училището, защото училището са нашите деца. И там майките на тия деца работят, значи там е трудно да се мерим с ентусиазъм. Нали? Да. А от студентите има голям ентусиазъм и голяма възможност. Зато и защото в света има много студентски асоциации. Сега, благодарение на наличието на интернет, те са в непрекъсната комуникация. Създават се идеи, създава се обмян. И как да ви кажа, може да съм най-малкия в този събор, но много съм горд с това, което правят те. Как подпомага общината тази асоциация? Единствените, които ни подпомагат, външна, бих казал, сила, това е нашата община. Дава ни 1000 евро и залата, колкото пъти я искаме, когато я искаме, почти, аз ще го кажа, без пари. Да. Което е много голяма зала. Трябва да се види съоръжението, за да се знае за какво говориме. С технически персонал, с охрани, правиме отстрани винаги на нашите събирания една, казва се, табля конвивиал, което е маса за добро съжителство. Yeah. И в момента имаме много членове на Асоциацията французи. Направи се и този обмен на културен, на идвани и отивани. 2 български групи. Говорим извън спортните групи, извън тези музикалните групи. И 2 пъти идваха българи, 2 пъти заведохме французи. И ако дойдете при мен в моето нещастно село Победа, което много обичам все пак, манифестация целогодишна на французи. И сега пак бяха там. Даже има една друга френска асоциация, която играе български национални танци,
И президента с жена си, дъщеря си и една от участничките бяха това лято на гости и ходихме на широка лъка в училище. Да. Ето. Общо взето не знам дали ви задоволява отговора, но аз съм много емоционален, когато говоря на тази тема. Ами всичко, което казахте, ме задоволява, защото това говори, че българите не се справили да работят за България. И няма да спрат. Сега вече е трудно да ги Където спрете. да се намерят. Да. Ние си имаме България, там имаме си и България, която много обичаме, която не смея, може би, на едно такова предаване да говоря в каква степен. Преди малко имахме друг разговор с друг човек. Да. Вие усетихте нихилизма. Този нихилизъм се шири тук напълно най-напред в България. Ами, може би това, което е водещото, това е точно, което вие казахте. По-малко има нямащите ли да дават на още по-малко нямащите. Точно това е. Да. Всъщност, нещата в областта на духовното, може би не толкова се отделят средства, нали? Ако се направят казина, публични домове и други работи в тази посока, сигурно тези хора ще спечелят много. Не знам, Защо не се съм смеете? вещ. Не съм вещ в материята. Но Аз примерно много да се дава, да съжалявам, кажем, че за духовни пропуснах. предавания. Може ли да ви прекъсна, че Да, разбира направих се. пропуск? Предишната секретарка създаде асоциация, която се занимава доцелно, прецизно с музика, и то класическа музика. Да. Тя Това е много съществува. хубаво. Класическа музика да има. И в цялата тази работа имаше в други насоки. Както не ви говорих, затова имаше български клас. Ние създадахме български клас. Благодарение на това, че дойде една преподавателка, която напълно целенасочено развали българския клас в Третия Лионски университет. И на заминаване ми каза на мен господин Костов, тръгвам се, вече няма български клас. Няма да ви кажа срамота, да ви кажа, аз съм много груб понякога. Какво и казах на тръгване, но изгоних от къщи, която стана на аула, на събиране на френски професори и студенти и така нататък, да кажа, че в България няма турско робство. Обръщам се към всички българи. Как е възможно това? Те ни клаха. Те ни убиваха. Нашите близки паднаха. И ще дойда аз да слушам някой, който ще ми каже, че няма турско робство, или че Ботев и Левски са смутители на империята. Че на коя империя? Има неща, които много страшно звучат. Нали се говорихме. Лоши работи няма да говорим. Защо това не са лоши? Това истина, човек както го чувства в сърцето, така го казва. Така е. Защо не? Истината, горчива или не, в очите хвърлена, води до различни последствия. Аз ви казах моите то не е стълкновение, просто казах, че не желая да имам работа с такива като него, като Марин Райков. Този, който беше посланник и тук първи министър, дойде временен. Сега вече всички подчертават, че е временен. Но забравиха, че когато се слага един първи министър, той е първи министър. А този Марин Райков, той е нищожество. Ако чуе това предаване, много ще се зарадвам да чуе, че го казваме на всеослушание. Нали? Не беше същата Ирина Бокова. Моите почитания към нея. Сега двамата мисля, че нямат нищо общо. Ирина е комунистка. Да. Нали? Аз не съм. Такъв, това е сигурно. Нали? Затова не исках да намесвам този политически елемент. Нали? Но има човешки елемент, за това говоря. Алтруизъм, човещина, онова, което генетично го има в българина, в противовес на това, което казваше вашия колега преди малко. Нали? Ние сме човечни, ние сме алтруисти, ние сме добри хора, но понасяме до един момент. Така мисля. Да. Добре, почнахте да говорите за политическата обстановка. Как определяте така обстановката в България в момента?
след като идват и всяка година в България. И то си да не малко сега, като станах пенсионер. Ами как да я определям? Това не е политическа обстановка, Да. това е икономическа обстановка. Не е възможно в една страна, където в село елате, просто няма да дойдете. Казвам елате, ама не знам, що го казвам. Да. Елате да видите как се търси в кофите с буклук. Елате да видите с каква радост взимат стари дрехи, ако съм донесъл или нещо такова. Нали? И изведнъж чувате, че в България може да лъжа, така чувам, че всяка година се създават нови милионери. На каква база? Те знаят ли какво значи ПМИ? Те знаят ли за промишленото производство в една страна, производството на глава от население? Те знаят ли, че сме нулеви? И преди няколко дена слушам Станишев, който казва, че сега вече нещата тук са подобрят. Чакайте, господин Станишев, вие бяхте премиер. При вас България взе не друго место, точно определено, последното место. Аз съм треньор. Когато свърши матча, има едно електронно табло и там е написано кой е спечелил, кой е загубил. Никога до сега с електронното табло не съм се скарал. Каквото каже, това е. Но този човек да говори по такъв начин и да претендира за ръководител в тази държава, това е порнография. Това е чиста порнография. Без да говоря нищо за неговите политически схващания, поради това, че той няма. Той е израснал в такова семейство на комунисти, които не са комунисти и които строят комунизъм. Сега растем в обстановка на демократи, които не са демократи и които някои ги наричат и бандити, ако чух добре. И то на телевизията, най-отговорно. Поддържам това последното. Познавам ги един по един. От тях. И кажете ми, ние, които живеем извън България, един път ми каза един такъв кмет. Хайде да не го цитирам и него. Да. Защо казваш, че вие сте си навън там, живеете се, вие сте напуснали България, вие сте чужденци. И аз казах, да, само че ми прави впечатление нещо, което на вас не може да ви направи впечатление. Вие нямате толкова интелект да го разберете. Че в България също живеят българи и не българи и че вие направихте голяма част от населението чужденци в собствената си страна. Вие ги накарахте да не обичат България. И сега в момента един казва, България е 7 или 8 милиона, нали каза. И малко преди това казва, че близо 2 милиона и половина до 3 са напуснали България. Чакайте, вие имате някакъв проблем с смятането, не с математиката. Нали? Да. И тези, които са там, не знам, аз не обичам да правя сравнения такива, защото не ги познавам. Но аз мисля, че те много обичат България. И те са си българи. И поради това, че България им липсва, те си създават собствената страна там на място в малки такива общности. И елате да видите какъв празник е за тях, когато се съберат. Тук така ли е? Нямат го ентусиазъм. Ще кажат, хората нямат и пари. И уния нямат пари, не се говори за това. Не е това, което се славя на първо место. Човек може и без да се събере, без да взема пари. Едва ли има някой в моята генерация, които се карат толкова бедно студентство. В тази имаща комунистическа държава ние сме яли хляб намазан с маса и червен пипер отгоре. Ако искате, вярвайте, ако искате, не дейте. Така е. И за да излезна на другия ден да отида някъде, цяла нощ съм разтоварял въглища на Сточна гара. И сега работя в момента, налага ми се. Мен не ме е страх да работя. Да. Говорим за работата. Как мислите, сега българина запазила ли е тази работливост като цитат? Разбира се, че не. Това е нормално. Първо, уравновиловката започна да срива, защото работиш, не работиш 100 лева. Нали помните как беше? Да. Доктора 200 лева, инженера 200 лева, работника 200 лева, че и повече. Но всички поравно. По-малко, по-равно.
После започнаха хората да разбират, че колкото по-малко работиш, по-добре става. И третото, в момента хората губят надежда. Ето сега слушам тази жена и не мога, същността ми не го приема, която се оплаква, че са спрени средствата за лечение на рак на гърдата и казва, защо? Обръща се към отговорни хора и пита, защо вие ме осъждате на смърт? Какви хора сме ние? Веднага какво искам да го кажа, да го знаят. В моята глава се поражда нещо. И аз казвам, дали пък тия, дето не сме женими, на възраст хора, от които не може да се очакват перверзни желания, да вземем да се изпоженим за тях, да ги докараме там, и защото там във всички европейски страни сърдечно-съдовите и раковите заболявания се лекуват безплатно. Че каква страна сме ние? Нищо не мога да разбера. Просто ужасно, не мога. Да. Ужасно. Аз съм разстроен от нейния разказ, че тя така го разказва, че това като упрек. Тя така го разказва, че разстройва нейния разказ. Ама тя го разказва с душата си, защото тя го живее в момента. Как гледат на идващите българи сега, ако въобще идват българи, защото аз знам, че идват повече цигани? Българи, тук ви поставихте един въпрос, който според мен е, може би, най-важният. Българите са отишли там. Създали са си някакъв бит. Най-вече отиват като строителни работници. Нали? Да. Има всякакви. В областта на културата, в областта на спорта, най-различни отрасли и, разбира се, големия наплив на българските студенти. Сега, онези, които са създали своя бит там, е трудно да ги върнем тук. Но когато идват български студенти и заявяват, че пристигат там с цел да останат и в никакъв случай да се върнат в България, това е страшно. Тук ние, там живеещи, и тук хората, отговарящи, и които са отговорни, наистина отговорни с мисленето си, с душата си, с сърцето си по този въпрос, трябва да помислят какво да се направи. Аз какво правя в крайна сметка, за да не бъдем голословни? Аз го говоря с всички тях. На никой няма да каже, върни се в България. Но казвам, помисли за алтернативата. И когато дойде господин секретара Райчев, той беше на Райков, и поиска да му събера студентите, те дори не знаеха колко студенти има в Лион. Те не знаят нищо. Те се интересуват от други работи, които нямат нищо общо с доброто на българите, които са там. Тия неща, с които те се занимават. Ама нищо общо. Аз не знам дали българското посолство знаят къде се намира Гар де Лион в Париж. Някои от тях сигурно не знаят. И тогава вече ние трябва да представим на тези хора алтернативата. Каква алтернатива е България? Кажете ми. Не, това, което го слушам сега, говори, защото аз знам за и други държави, където административни хора, нали, които са изпратени да вършат работа, т.е. да са слуги, нали. Те не са слуги, те просто се облагодетелстват. Това е всеизвестно. Повечето български центрове дори, нали, аз и като човек, като художник мога да го кажа това нещо, нали, като водещ на студио изкуство, че всъщност много малко хора, нали, могат да ползват това, което го има. Те са шепа хора и самото отиване дори там Аз съм правил в български центрове, но не съм ги правил през Министерство на културата. Просто те са маканили оттам и тук на собствени разноски са ми разписвали, така да се каже, на коляното вънка, защото мислеха, че трябва да ми вземат картините и керамиките, примерно, да ми ги закарат, нали, без да плащам аз. Разбирате ли как стоят? Много добре, ви разбирам, даже ще ви кажа, понеже мой близък приятел, Бог да го прости и съученик, ако сте чували, е Митко Киров, да. Пловдив. Ние бехме в един клас в колежа с него, аз съм колежан. Декиро. Декиро. Имам от него една изключителна картичка, нарисувана от него с... Как те е? Yeah. Това. Той беше наел жилище, за да прави експозиция, но
Аз от своя страна съм предложил на много хора, защо не намирам тази отзивчивост, не мога да разбера. Аз не мога на нашите събирания да използвам двата странични салона за експозиции. На единия път получих един въпрос, който беше много дразнещ. А ти какво ще спечелиш от това? Па нищо няма да спечел. Какво да спечеля от твоите картини? Да ти открадна картините или да ги продам за твоя сметка или да знам. Ела си ги продавай, ако искаш. Да. Въпреки, че не може. Механиката не е такава. Не може да се продава на нашите експозиции. Ние сме асоциация, не работим за пари. Нали разбирате? Но има също и техника. Ако някой иска да я купи? Ако иска да купи, има номерче на картината закачено там и с телефон къде да се обади. Примерно, взимате моя телефон или на секретарката, обаждането е там и се оговаря с вас лично. Или ако съм мандатиран, с мен, ама аз не съм добър да бъда мандатиран за такова нещо. Ето, отговарям. И затова. Ние сме готови да го направим. Що не го прави това българското посолство? А когато дойде Мездранската фолклорна група, ми се обади госпожата му, неговата, може ли да им прата Мездранската група от 43 човека в Париж за концерт, само че да я платим ние. Ние, знаете ли какво значи? Да си извадим пари от джоба и да я платим. За да може българското посолство да се представи с Мездранската група. Може би нямат пари. Не съм аз да определя финансите. Ама чак толкова. И това е Париж. Нали? Това въпрос сам по себе си е тема за разговор. Не ми се говори на подобни. Добре, вече сме в края на предаването. Аз искам да ви попитам, каква е рецептата, за да я има България? Аби, това може да стане само с радикални мерки и много труд. Много труд, с много желание, с много любов и безпощадност. Да. Благодаря за това, което споделихте. Аз ви благодаря. Аз съм горд винаги, когато мога да представя нашите хора там. Вие разбрахте с каква любов приемам тяхното участие в. Да. Винаги си добре дошъл да споделите, когато сте в България, нови неща и дай Боже, нещата да върват към добро. Мъчим се. Добре. Уважаеми зрители, благодаря ви, че днес бяхте с Студио изкуство, с мен Динко Ненов. Гледайте повторението в 17 часа и в 1 часа на другия ден.